Продължаваме темата. В студиото е доктор инженер Иван Хиновски, председател на Българския енергиен и минен форум. Здравейте, господин. Здравейте, благодаря за поканата. Кажете ми сега, това вето на президента има ли някакъв смисъл в него? Той казва, че има огромен риск за битовите потребители след въвеждането на пълната либерализация за пазара на ток за бита. В същото време правителството казва, че има създадени предпазни мрежи за най-уязвимите. Не, в никакъв случай няма огромен риск. Рискове има, разбира се. Всеки преходен процес представлява риск, ако не е организиран добре. В случая става дума за тази предпазна мрежа представлява едно прекалкулиране. Имайте предвид, че баланса, разходите на домакинствата ще бъдат почти същите. Никой не може да каже дали ще бъдат същи, защото инфлация има навсякъде. Във всички процеси на електропроизводство, пренос и разпределение. Но в момента от един модел на регулиран пазар, който представлява изтискване на електропроизводствените предприятия да подават електроенергия на по-ниска цена на регулирания пазар, т.е. да ни щадят нас, нашите сметки. Сега в момента схемата се обръща. Тези дружества ще продават на борсови цени и на нас през търговци, като тази разлика, която до сега те плащаха за сметка на по-ниски разходи, аз ви го обяснявам по най-простия начин. Сега ще бъде компенсирана от фонда сигурност, в който тези дружества ще правят тези вноски, които до сега са ги правили все едно. Само да уточним нещо. В закона, който беше прият и върху който в момента президента Радев налага вето, има записан тип компенсация. Те е много прилича на схемата, по която се компенсираше бизнеса по време на високите цени. И има едно ниво на цена, над което, ако борсовите цени изскочат нагоре, държавата през фонда за сигурност на електроенергийната система ще компенсира битовите потребители. Точно. Правилно ли го обясня? Да, точно така. Къде тогава президента Радев вижда опасност за българските граждани? Вижда ли я в там, където ще се определи това ниво на цена и дали всъщност българските граждани не са по-бедни от това ниво? Вижда е в готовността за този сложен механизъм. Това е един преходен процес, който трябва да бъде организиран много добре. Първо, трябва да бъде ясно, че в бъдеще няма да се подпомагат всички. Голямата разлика между досегашния модел и бъдещия е, че на регулиран пазар всички получаваха ефтина енергия. Сравнително. И бедни и богати. В бъдеще няма да бъде така. Тоест, има редица домакинства, които имат възможност да се плащат реалните цени, т.е. реалните разходи за електроенергия, ще бъдат подпомагани само уязвимите, както се нарича. То ще влезем в ситуация, в която наистина ще трябва най-накрая да приемем тази формулировка на енергийна бедност, през която да минава решението за това, кой трябва да бъде подпомаган и кой не. Вижте, то има такава. Има такава въпроса, че изключително тромаво се движат в България процедурите. Ние от 2015 година правихме обсъждания, форуми за начини тази бедност да бъде решена чрез регистрация на такива домакинства, избор на критерии. Това е един процес, който се бави. Ако има риск, президентът го вижда в това. Предстоят дефиниции, прием на нормативните документи, които още не са почнали да се разработват. Идеята е 24-та година и 25-та да се подготвят тия документи. Значи наредба за регистрация на енергийно обедни. Критерии. Трябва да има обществено обсъждане. По общини трябва да се започват изготвянето на база данни за кои са тия домакинства. Отговарят на тия критерии. След което трябва да започне механизъм за компенсирането в бъдеще на тези домакинства. Тоест, един процес, който иска време и компетентност. От 2015 година само говорим за тази енергийна бедност, което е категория на Европейския съюз. Ние сме последната страна, която не го е въвела. Добре, говорим си за енергийна бедност, само че има един друг момент. Има ли значение за цената, за борсовата цена след въвеждането на либерализацията, за това откъде ще идва този ток? Питам и последната причина. Има твърдение, че според начина, по който е записана реформата в момента, гарантира участието на някои въглищни централи в микса,
А те произвеждат скъп ток, след 2025 година ще произвеждат все по-скъп ток, защото държавата няма да може да ги субсидира. Тоест, идването на увеличаването на цената по този начин на, борсовите цени няма ли да вдигне процента на енергийно бедни? Тоест, дори аз в момента да мога да плащам едно ниво на цената и да не се налага да получавам компенсация, когато ми вдигнете много повече сметката за ток, аз ще отделям по-голям процент от приходите си и мога да мина в нивото, в категорията на енергийно бедни. Пример. Да, това е процес, който се очаква. Но имайте предвид, че въглищните централи и в момента са абсолютно необходими за регулиране на пазара. Без въглищни централи ние ще имаме режим на тока след 5 часа. След като огаснат фотоволтаиците... ще може да внасяме. Не, въпросът в това. Значи, вносът е равен по цена горе-долу на производството на въглищните централи. Защо да не купуваме от собствено производство собствен енергиен ресурс, а трябва да внасяме? Въпросът е следния. Въглищните централи в даден момент си отиват. Наистина, 38 година ще бъде. 40 година не е ясно. Ние трябва да се готвим за този период мъдро. Безспорно, че ние трябва да очакваме нов преходен период на електромобилите, в който ще имаме голямо производство, голямо потребление, постоянно потребление на електроенергия. Ние трябва да се готвим за генерирането на нов микс на електроенергията. Нови ядрени мощности, ВЕИ-та и хидроенергийни регулиращи мощности. Това е бъдещия микс. Вец и павец, да. Добре, все пак, докато говорим за либерализацията, може ли да кажете категорично, да успокоим гражданите, че рязко увеличаване на цената, т.е. някакво 2, 3, 4 пъти над цената, която се плаща в момента, за повечето граждани няма да има. Може ли либерализацията да изиграе ролята на естествен регулатор на потреблението на хората? Във всички случаи това ще бъде факт. Т.е. ще изиграе, защото не всички ще получават ефтина електроенергия. Това трябва да бъде ясно. Значи, ако до сега на капак се даваше ефтина електроенергия, стоейки на регулирания пазар, т.е. всички потребители, в бъдеще няма да бъде така. Но няма видими причини, няма видими механизми. Цената на електроенергия, която се произвежда и до сега и в бъдеще ще бъде една и съща, микс един и същ. Това са нашите централи. Атомната централа, фотоволтаиците и ТЕЦ. Въпросът е пренаписването на нашите сметки. Т.е. до сега, ако всички получават, както ви казах, всички бяхме на един остров на бедността. В бъдеще на този остров ще останат една малка част. Реално бедните домакинства, които не могат да си плащат сметките. С някои изречения имаме една минута. Защо е нужно България да премине през тази реформа? Това е европейски принцип на пазарно развитие. Всички страни в Европейския съюз нямат регулиран пазар. Тоест всички са на борсата. Всички са получават пазарни цени. Това е в Германия и между другото, и в Чехия, и в Унгария, и във всички страни около нас, Словакия. Това е, защото по този начин прозрачно оптимизират се разходите, приходи и разходи. Добре, много ви благодаря. Доктор инженер Иван Хиновски, председател на Българския енергиен и минен форум, говорихме си за ветото на президента над закона за енергетиката в частта му за либерализацията на пазара на ток за битовите потребители. Чухте, че всъщност няма огромно притеснение, цената няма да експлодира на, който, както той го обясни, на острова на бедните, където бяхме в момента. Всички ще останат наистина енергийно бедните хора, за които държавата все пак ще се погрижи. Продължава